Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов. Вие сте с подкастът на разследващия сайт Юстиция. Днес темата ще е бездомните животни и новогодишните празници. Животът на бездомните кучета е много по-голям стрес от една нова година. Но никой не помисли за това къде те ще се чувстват най-добре и че на бездомните кучета местообитанието им не е точно в градовете, където и да има 500 000 организации и активисти, даже наказателния кодекс да предвижда само ефективен затвор за насилие над животни, или да имахме работеща прокуратура, като в Съединените щати или Франция, например, пак те щяха да бъдат малтретирани от хора, които самите те са били малтретирани от други хора. Това е един естествен процес, когато слабият намира по-слаб от него, за да си избие комплексите усилния, където човешката намеса е безплодна в повечето случаи. Просто животните са им са перфектната жертва, защото са беззащитни, не могат да се оплачат в улицата, не могат да дадат показания срещу тях. Ние, нормалните хора, не можем да го разберем това, защото имаме нормална психика, но е факт, че на практика се получава точно така. Тук говорим как трябва да бъде решен този проблем в най-добър интерес както на животните, така и на хората. Тук въобще не проронвам и дума за децата жертви на безпризорни кучета. Отварям скоба, че те, децата, за мен са лично много по-важни и продължавам от там, докъдето бях стигнал, защото това не е моята тема. Според мен, едно куче, овчар, което ходи без каишка на село, е много по-щастливо от друго, обслужено пълно с най-вкусната храна и с час всяка седмица в резорски салон, но с каишка на врата. Добре е да се помисли къде самите бездомни животни могат да бъдат полезни и биха се чувствали най-добре като нужни. Бездомните кучета могат да бъдат настанени в селата, където могат да работят по охрана на селскостопанските животни и да помагат в много други дейности на човека. Все пак, те са най-добрият другар на човека, кучетата. Това е безспорно. Това може да се осъществи от държавата, чрез договори с животновъдни или животновъдни станции, срещу които да се правят леки данъчни облекчения. Нали, без това Европейския съюз стимулира селските райони по програмата за развитие на селските райони. Нека това да бъде част от някои от мерките по оперативните програми, чието детайли се оформят от нашето министерство, за да не се оправдават, че условията се спускат от Европейския съюз. Детайлите се оформят винаги от нашето министерство. Проблемът с бездомните животни не е на ниво общество, както се опитват да ни внушат, а на ниво държава и на нейната организация. Все пак ние не сме като виетнамците. Ако бяхме като виетнамците, тогава проблемът би бил на ниво общество. Но какво се получава при нас? В нормалния случай, т.е. не в нашата държава, държавата не решава проблемите временно и козметично, а стреми да сгуби така мозаиката на обществото, че то да работи, да твори, да произвежда, за да е богато, за да има възможности, да има самочувствие и като е такова да не нарушава законите, да не се озлобява, оскотява, защото знаете, че беден човек е жив дявол. За мен, затварянето им в приюти на бездомните кучета е от тези временни мерки, които не решават нито един проблем. Могат да бъдат намерени стопани за кучетата на село, чрез договори с животновъди или животновъдни станции, срещу което да се правят данъчни облекчения. Това би развило полезното им действие. Нали се сещате, че няма как за всички животни да се намери стопанин, който е огледа на дивана? Отговорът на този въпрос е, защото има много повече деца, които нямат родители и за които трябва и ще се помисли първо, въпреки някои човекомразци. И ако не са съгласни с последното някои, наистина няма смисъл да се говори с тях, защото просто живеем на различни планети. Заради гореизложеното, мисля, че тези, които се фокусират върху психическото здраве на бездомните кучета, заради заряда около нова година, са като Лорел и Харди. Избягват една малка опасност, докато се излагат на 100 други големи опасности. Правя уточнението, че не говоря за котките, защото ако ни напуснат котките, рискуваме да ни се случи това, което се е случило в Лондон преди 8 века, когато те изгонили или избили всички котки. В резултат на последното се е навадили толкова много мишки, чрез които се разнесла бубонната чума и настанала най-страшната до ден днешен епидемия в историята. Но на котките местообитанието им е около мишките, които живеят около човека, докато кучетата сме ги опитомили ние и сме ги докарали в градовете. Не е добре да се пипа естествения баланс, защото може да се случи това, което казах, се е случило в Лондон. Знам, че сега ще бъда нападнат от някои активисти, анималисти, екстремисти, с които е трудно да се проведе нормален аргументиран спор. Сефте. Гледам, че
Част от профилите на враговете на пиротехниката личи, че самите подкрепят войната в Украина. Моля да ги питам. Абе, колеги, украинските кучета също ли са фашисти, че там пипат с двоен скандарт? Или може би истинските бомби не стряскат животинчетата? Сложил съм квалификацията в кавичи, за да не бъда разбран погрешно. За мен фашисти не са тези, които ги сочат най-много пръсти и срещу които викат най-силно, а тези, чието действия намират мотив идеологията на Мусолини и действителността във фашистска Италия. Това ще го разберат само тези, които не са бягали от часовете по история. Това беше нашия коментар относно новогодишната заря и бездомните кучета. Смятаме, че това наистина влияе в зле на психиката на животните, но това е най-малкият проблем на бездомните животни. И ние, ако искаме наистина да решим техните проблеми, трябва да не го решаваме козметично, а да го решим радикално. Радикално в полза на животните и в полза на хората едновременно. Аз бях Петър Низамов, а вие бяхте с подкаста на разследващия сайт Юстиция. Запишете се за нашия подкаст, абонирайте се и следете. Благодаря ви, че ни слушахте.